Здравейте, скъпи приятели! Между първите две състезания в шампионата на Формула 1 много интересни въпроси и започвам първо с въпроса на Иван Кизин, който повдига една много интересна тема. Възможно ли е Мерцедес да изчерпа своя потенциал, да достигне възможностите на своята задвижваща система по-рано от останалите и по този начин те да успеят да настигнат сребърните стрели, които демонстрираха толкова голямо превъзходство в началото на шампионата. Предвид публикуваната от FIA информация за това кой от производителите на задвижващи системи колко възможности има за развитие на своите агрегати в хода на шампионата, предвид факта, че Мерцедес разполага с 7 възела, които би могъл да развие отбора в следващите състезания, докато Ферари има 10 на разположение, Рено 12, Хонда 9, предвид средното аритметично между останалите 3 участника, би могло в някаква степен наистина да се очаква, че Мерцедес са по-напред от останалите в използването на възможностите си за развитие на своята задвижваща система и в следващите месеци да имат по-малка възможност да подобряват работата и докато останалите Рено и Ферари, както и Хонда, да променят така своите агрегати, своите възли, че да успеят да ги понастигнат. От тази гледна точка, подобна теория би могла да бъде така осъществима в някаква степен. Дистанцията между Мерцедес и останалите обаче е толкова голяма, че каквито и промени да бъдат направени в рамките на следващите месеци, много трудно биха могли да бъдат настигнати сребърните стрели, защото превъзходството им не е само в самата задвижваща система, в нейната работа, но и в връзката и с шасито, в аеродинамиката, в начина на работа на софтуера с всеки един от компонентите и с управлението на захранващата система и с управлението на потоците и всичко, което се случва в работата на двигателя. Така че, наистина, според мен, превъзходството и много трудно би могло да бъде компенсирано до степен да бъдат абсолютно изравнени силите. Вероятно, дистанцията ще се намали със сигурност, но трудно би могло да очакваме, че ще има изравняване на силите. От гледна точка обаче на следващите световни шампионати, от гледна точка на факта, че през 2016 година на разположение на всеки един от производителите ще има за развитие, за усъвършенстване не 32 възела, както беше тази година, ще бъдат 25. Тоест, голяма част от компонентите, които вече са вградени в задвижващите системи, вече няма да могат да се усъвършенстват. Тоест, от тези 7 възела, които Мерцедес може да развива, ако развие и 7-те, за следващата година ще има право да пипа и да подобрява 25. Докато останалите, ако погледнат с една по-далечна перспектива и не използват, примерно Ферари, не използват 10-те си възможности, използват 5 и добавят към 25-те за следващата година едно допълнително усъвършенстване в самия край на тази годишния шампионат на последните 5 компонента, които имат, биха могли да потърсят малко по-голямо доближаване до Мерцедес. Разбира се, всичко това е много теоретично, но по принцип достигане на тавана на работа на техниката, нещо за което ме пита Иван Кизин, действително темата е много интересна, можем да очакваме много трудно в близките години. Значи, подобно нещо имаше на времето в ерата на доминация на Ферари, тогава, когато Ферари в една степен от своето развитие просто действително загубиха посоката на развитие. След 2004 година нямаше какво толкова много да може да бъде подобрено и в двигатели, в аеродинамиката, всичко беше изпилено до абсолютния таван. Докато сега, особено тази техника с хибридните системи е в
толкова ранна фаза на развитие, че всичко може да се развива. Значи, просто начина по който това ще се случва, ще бъде безкрайно интересен. Гледна точка на шампионата, казах ви, 7 агрегата, 7 възела, които може да развива Мерцедес, 10 Ферари, 12 Рено. При Рено ще има напълно нов двигател с вътрешно горене, примерно за испанската Гран При, който би трябвало значително да подобри максималната мощност на двигателя, плюс останалите компоненти, те, че интересна е темата и благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с други повдигнати от вас теми съвсем скоро.